Сигурно сте виждали не веднъж и не два пъти две сестри, които когато застанат една до друга, не можете да кажете, че са сестри. Ако не ви кажат, няма да знаете. Знаете ли, виждали ли сте такива случаи? Аз имах вкъщи такъв случай. Имах, казвам, защото едната дъщеря вече не живее вкъщи. Но двете сестри не са еднакви. Когато застанат една до друга, в някои определени моменти може да кажете, че са сестри, но в повечето случаите не може да кажете. Също и съпругата ми и нейната сестра. И те са доста различни. Но въпросът е, че не са само различни в външността си, но и в вътрешността си. Тоест, говоря за характера на тези две сестри, които обикновено са различни външно, но са и различни и когато в определени ситуации попаднат, те действат по различен начин. И тази вечер ще разгледаме две сестри, които Бог ни е дал като пример. И ще видим какъв е примерът. Вярвам, че ще бъде положителен за всеки един от нас. Или дори да е отрицателен, ние ще вземем положителното. Както казва един пастор преди време, четох в една негова книга, ние винаги можем да се получим от пастора си. В случая неговият пастор не беше добър на този бъдещия пастор, който тогава все още е бил член, редови член на църквата. Не му е било приятно в някои отношения и не е бил съгласен с действията на пастора. Но и всъщност е допитал до Бог и какъв е бил отговора на Бог. Виж какъв е този пастор и когато ти станеш пастор, гледай да не допускаш неговите грешки. Значи, дори и от отрицателния пример ние можем да вземем положителни неща. Поне да не бъдем такива, когато ние сме в една такава ситуация. Така че ние можем да се получаваме във всяка една ситуация. От всеки един пример ние можем да извлечем нещо, което да работи в нас и да ни променя. И вярвам, че всеки един от вас знае, че ние в тази църква се учим, когато някой ни говори или когато слушаме проповед, първо да я приложим върху себе си. Да кажем, това отнася ли се за мен? Или не се отнася? И след това да казваме, ама Господи, ма ти говориш точно за този брат или точно за онази сестра. Има ги тези асоциации, разбира се, но нека преди всичко да поглеждаме себе си. Защото една проповед, когато я слушаме, тя трябва да работи в сърцето ни и ние да виждаме от всеки един пример, който чуваме, било то от пример взет от Библията или от живота, ние трябва да виждаме положителното, дори и от отрицателният герой. Може би се досетихте за тези две сестри. За тях не е писано много. Има ги на три места в Библията. Става въпрос за Марта и за Мария. Те имаха един брат. Знаете ли кой беше брат им? Лазар. А знаете ли всъщност истинското му име как е? Елеазар. Да, казвам истинското име, защото Лазар е... Не разбрах. Не е гръцкото, това просто е съкратеното от Елеазар. Съкратеното от Лазар. И нека да прочетем. Нека да отворим библиите си. Някои вече имат библии, радвам се за това. Миналия път имаше въпрос. Този въпрос получи отговор. И вижте, че отговорът
беше последван и от действие. Това е начина, по който ние трябва да реагираме, когато зададем въпрос, отговорът на този въпрос да работи в нас. И така, нека да отворим Библиите си на Евангелието от Лука, 10 глава, и да прочетем от 38 до 41 стих. Десета глава на Лука, 38 до 41 стих. И като вървяха по пътя, той, Исус, влезе в едно село и някоя си жена на име Марта го прие у дома си. Тя имаше сестра на име Мария, която седна при нозете на Господа и слушаше Словото му. А Марта, понеже се улисваше в голямо шетане, пристъпи и каза: Господи, не те ли е грижа, че сестра ми ме остави сама да прослужвам? Кажи и да ме помогне. Но Господ ти отговори: Марто, Марто, ти се грижиш и безпокоиш за много неща. Но едно е потребно. И Мария избра добрата част, която няма да се отнеме от нея. Амин. Нека да ви отсветя картината, която прочетохме преди малко. Исус Христос заедно с учениците си вървеше и стигна до едно селище, до едно село. Тук не го пише, но когато разглеждаме другите две места, където е писано за Марта и за Мария, а те са в Евангелието от Йоан, 11 и 12 глава. Там виждаме, че селото се нарича Витания. И когато влязоха вътре в това село, една жена на име Марта ги е прие в дома си. Какво разбираме от това изречение? Марта е жената, която отговаря за този дом. Ако сравним с Евангелието от Марк, 14 глава, 9 стих, защото двата случая са идентични, само че там не се говори, не се казват имената на жените. Там виждаме, че словото ни казва, че това е думът на Симон прокаженият. На нас не е дадено, не ни е обяснено какъв точно е Симон прокаженият на Марта. Може би е нейният съпруг, може би тя вече е вдовец, защото когато един човек е прокажен, естественият път води към смърт. Така че най-вероятно тя вече е вдовица. А може би и е бил и баща й. Словото не ни казва. Така че няма противоречие върху тези две на две места. Тази случка, че е описана на две места, и на едното място е писано, че това е думът на Симон прокажения, а в другата, на другото място словото ни казва, че там Исус е бил прият от една жена на име Марта. Но това, което на нас не е ясно, че Марта е отговорна за този дом, разбираме също, че тя има една сестра, която се нарича Мария. Най-вероятно тя е по-малка от Марта. А за Лазар нищо не е казано, колко не можем да се досетим колко голям е бил. Но словото ни казва, че те са били трима. И те са най-вероятно са живели в този дом. И
Словото какво ни казва? Мария още като видя Исус Христос и седна в нозете му и започна да слуша Словото, което Той говореше. А Марта беше отговорника на този дом, нали? Тя беше домакинята, тя трябваше да приготви храна за своите гости. Още повече, че нейните гости не бяха кой да е, а беше спасителят на света. Тя беше убедена в това. Това можем да го видим в 12 глава на Евангелието на Йоан. Тя самата каза на Исус Христос: аз вярвам, че ти си Христос, който дойде да спаси светът. Това тя му каза. Значи тя имаше и вяра от думите, които те се размениха в 12 глава на Евангелието от Йоан. Ние виждаме, че Марта е жена, която има вяра, има знания. И тук словото ни я описва като жена действена и отговорна. Тя желаеше да нагости своите гости. Лошо ли е това? Разбира се, че не е. И Божието Слово и на нас ни казва, че ние трябва да бъдем гостолюбиви. Особено в България, това разбираме под гостолюбив. Когато дойде някой, да го нахраниш. Но Словото ни казва, че Марта какво правеше? Работеше, но 40 стих. Марта, понеже се улисваше в голямо шетане, тя се увлече. Тя не направи това, което трябваше, достатъчното, което трябваше да направи, да приготви храна и да седне да слуша Божието Слово, а продължи в шетането. Да подреди тук, може би да забърши пръха там, може би там това нещо трябва да се промени. Правеше неща, които в момента не бяха необходими. Тоест, тя не беше в желанието си да бъде, да й кажат: браво, Марта, ти си чудесна домакиня. Тя правеше повече от необходимото. Каква да е била? Най-вероятно е била перфекционистка и тук е мястото да кажем, че перфекционизма не ни е позволен. Защото, когато сме перфекционисти, губим много време за неща, които в момента може и по-късно се направят. Това се отнася и за мен. Това се отнася за мен и за мен също. Стреми се да не бъда перфекционист. Може би не всякога успявам. Ама знаете, че с какъвто се събереш, такъв ставаш, нали? Моята съпруга е от тези хора, които са перфекционисти. Това трябва да се направи така. Не е лошо. Проблема е, че се улисваме в това нещо. Аз вярвам, че това слово няма да работи в сърцето само на една от сестрите тук. Вярвам, че ще работи и на повече от една сестра, може би на всички, не знам. Господ знае, но нека да не забравяме, че перфекционизма в много от случаите ни пречи. Както и в случая. Марта не седна да слуша, както Мария, след като си свърши работата, разбира се. Все пак нека не забравяме, че когато имаме задължения, ние трябва да си ги направим тези задължения. Марта наистина трябваше да си свърши своите задължения, да приготви необходимото, но до там необходимото, не в повече. Когато правим нещата в повече, те вече вредят. То е и като лекарствата, нали знаете? Има една
приказка, която каза, няма лекарства, има дози. Няма отрова, извинявайте. Няма отрова, има доза. В зависимост от дозата, когато е малка дозата, това е лекарство. Дори и змийската отрова, когато я вземеш в малки количества, тя е противоотрова, но когато е в повече, тя си е отрова. Така че трябва да внимаваме в това какво правим, колко време го правим и защо го правим. Марта беше улисана, работеше, вършеше се работата, а вътре в сърцето й беше ли спокойна? Така като четем словото, беше ли спокойна? Не. Тя не беше спокойна и се притесняваше за две неща. Или по-точно се притесняваше за едно нещо и се ядосваше за друго. Притесняваше се за това, че не може да свърши всичко, което желая да свърши. И същевременно се ядосваше. Защо? Защото сестра й не помагаше. Сестра е седнала да слуша, аз трябва да свърша всичко. Нали? Мислеше си Марта. Тоест, в нея бушуваха доста чувства, които със сигурност си пречиха да слуша какво говори Исус Христос. И забележете, че Словото не ни казва правилният ред, по който тя трябваше да постъпи. Какво трябваше да направи? Като се ядосва за нещо, да отиде при Мария и да каже, ела и ми помогни да свършим това, което трябва да свършим. А може би отиде. Ама получи отрицателен отговор. Всъщност, може би не е отишла, защото представете си, нейната къща предполагам, че не е била толкова голяма, да може да събере толкова много хора. Защото ако Исус беше там, той и неговите ученици бяха там. Но имаше и хора, които желаеха да присъстват там, където, нали, там, където е Исус Христос, да бъдат и те, да слушат, да виждат знамения и чудеса. Така че беше най-вероятно много трудно на Марта да отиде и да стигне до Мария и да й каже, ела ми помогни. И затова какво направи? Обърна се към Исус Христос и му каза, Господи, не те ли е грижа, че аз се убивам от работа, пък сестра ми седи там. И аз сама трябва да прослужвам. Кажи да ми помогне. Очакваше какво? Исус Христос да каже, я сега Марио си слушала тук, отивай да вършиш работа. Мислите ли, че можеше да получи тя този отговор? Не. Не, тя желаеше. Може би очакваше, но със сигурност желаеше. Какво желаеше? Исус Христос да натри носа на Мария. Тя ще седи там, пък Марта ще ходи да работи. Не мислите ли, че нещата се поставят малко по неправилен начин? Аз правя тук нещо, а пък тя. Трябва ли да мислим винаги и да се сравняваме с някой друг около нас? В края на краищата, когато дойде време и се изправим пред съдията, ние ще отговаряме ли за този до нас? Не, ние ще отговаряме за нашите си действия, за нашите си мисли и за нашите думи, които сме изговорили. И трябва ли, като помислим от тази гледна точка, трябва ли да мислим, аз работя, а пък той не работи. Аз правя това, а пък тя не прави това. И тук можем да направим една аналогия с
Една притча, която Исус Христос беше дал, ако си спомните, за хората, за един господар, който наемаше хора. Рано сутринта той отиде, взе хора, каза им, ще ви дам един пенес, нали, за възнаграждение. И те съгласиха се и отидоха да работят. Един пенес или един денарий, което е римският еквивалент, това беше една и съща сума е. Но това беше сумата за един ден, която може да заработи един човек. Добра сума. После словото ни казва, че отиде господарят в 9 часа или в 3 час, което е наше време. 9 часа сутринта взе още хора и им каза, елате да работите. Но не им каза, аз ще ви дам един пенес. Той каза, и ще ви дам това, което ви се полага. В 12 часа отиде пак, взе нови хора и им, какво им каза? Ще ви дам това, което ви се полага. В 3 часа пак отиде и пак взе хора и им даде. И пак им каза, ще ви дам това, което ви се полага за труда. В 5 часа пак отиде и взе хора. Им каза същото. И в 6 часа свърши работния ден. И господарят каза, нека, каза на касиера си, плати на всички, като започнеш от последните и стигнеш до първите. И какво даде на всички? Даде им по един пенес. На тези, които бяха работили един час, на тези, които бяха работили 4 часа, на тези, които бяха работили 7 часа, на тези, които бяха работили цял ден. И последните се разбунтуваха. Те не се разбунтуваха, но възроптаха. Словото каза, и те роптаяха. Първите, да. Последните, които бяха да се вземат парите. Но те бяха първите, които започнаха да работят. И те казаха, ние работихме цял ден и на нас не даваш толкова, колкото на тези, които работиха един ден. Ние работихме цял ден. Нали? Не е честно. Но какво отговори господарите? Парите са си мои, аз ще им дам толкова, колкото те искат. Колкото аз пожелая. Тоест, това, което искам да ви кажа, че Иисус с притчата каза същото. Не гледайте другите, гледайте вие. На вас, работодателя, какво каза, на тези, които започнаха от начало да работят. На вас, с вас бях се уточнил за една сума и аз ви я давам. Така че нямате право да възроптавате, но парите са мои, аз ще дам на всеки, колкото искам, на всеки, на който искам. Но нека да не бъдем като тези първите, които работиха още от сутринта, от рано сутринта, и след това възроптаха, ама защо на тях? Ако на теб ти е дарено това, за което ти е обещано, какво ти е? За другите, колко са взели. Мисълта ми е, нека да гледаме себе си преди всичко. Нека не гледаме другите. И нека да не бъдем като оне шоп, знаете приказката, предполагам, който каза, я не гледам на мене да ми е зле, добре, я гледам на Вути да му е зле. Нека да не се сравняваме с тези около нас. Нека наистина да гледаме себе си, защото ние ще отговаряме за себе си. Тези другите, те се отговарят за тях. Може понякога да ни се струва, че сме ощетени, но така не се струва. В тази притча, която Исус Христос каза, на всеки даде както пожела. Ние не сме хората, които да съдят. Ние не сме хората, които съдят. Ние сме хората, които трябва да бъдем послушни на Бог. Хора, които имаме милост. Да не гледаме само собствената си камбанария
и оттам да правим, да правим съд и да правим уточнения или да говорим неща, които не би трябвало да говорим. Така, Марта се обърна към Исус Христос, му каза: Господи, не те ли е грижа, че аз работя толкова много, а пък Мария седнала там и не идва да прислужва. Какво е отговори Исус Христос? Марто, Марто, ти се грижиш и безпокоиш за много неща. А трябва да се грижиш и безпокоиш за колко? За едно нещо. Словото Исус казва: но едно е потребно. Защо Мария постъпи правилно, а Марта неправилно? Защото Марта гледаше материалното, а Мария гледаше духовното. Ако проследим трите случая, в които са описани двете сестри, един вече случай го прочетохме, втория е в 11 глава на Евангелието от Йоанна. Там вече е случая, който вярвам, че всеки един от вас знае. Става въпрос за случая, в който Лазар беше на смъртно легло и в последствие умря. И след 4 дена Исус Христос дойде. Спомняте ли си го? Да. И когато Исус Христос идваше, първият човек, който го посрещна, беше кой? Марта. Марта беше действена. Тя не стоеше. Марта беше действена. Стана и отиде да го посрещне. В третия случай, в който се говори за Марта, това е в 12 глава, нека да я видим 12 глава, началото на 12 глава на Евангелието от Йоан. От първи стих. А 6 дни преди Пасха Исус дойде в Витания, където беше Лазар, когато той възкреси от мъртвите. Там му приготвиха вечеря и Марта прислужваше. Какво правеше Марта? Тя беше действена натура, обаче тя работеше. Имаше знания, както казах, може да го прочете в 11 глава. Тя имаше знания, имаше вярата за Исус Христос, че е Христос. Но тя беше действена. Нека да погледнем Мария. Каква беше? Първият случай не е ясен. Мария, Исус Христос дойде и тя отиде седна при нозете му и почна да слуша Словото му. Нали така? Във втория случай, в 11 глава от Йоан, Словото ни казва: Марта, когато се върна от срещата с Исус, тя отиде в къщата и каза на Мария, която беше останала в къщата, каза: изкришум, учителят е тук, иска да те види. И когато Мария отиде при него, нека, вижте 28 стих на 11 глава надолу. И като каза това, отиде изкришум, повика сестра си Мария, като й каза: учителят е дошъл и те вика. И тя, щом чу това, стана бързо и отиде при него. Исус още не беше дошъл в селото, а стоеше на място, където го посрещна Марта. А юдеите, които бяха с Мария вкъщи, я утешаваха, като видяха, че тя стана бързо и излезе, отидоха след нея, като мислеха, че отива на гроба да плаче там. И така Мария, като стигна там, където беше Исус и го видя, падна пред нозете му и му каза: Господи, ако ти беше тук, брат ми нямаше да умре.
Вижте какво направи Мария. И като го видя, падна пред нозете му. Третия случай, в който виждаме Мария, това е вече в 12 глава, след от 3 стих надолу. Тогава Мария, като взе 1 литър миро от чист и скъпоценен нард, помаза нозете на Исус и с косата си ги избърса в къщата си и къщата се изпълни с аромат от мирото. Мария направи нещо, което трябваше да направи, но тя счупи, Мария счупи мирот, скъпоценният съд и помаза Исус Христос. Словото ни казва, помаза нозете на Исус. Как ги помаза? Да, въпросът е, тя в какво положение беше? Права? Седнала? Или на колене? Така можеш да работиш. На колене. Седнал, не можеш да работиш. Малко странично. Да ви разсъне. Едни хора вървят в гората и виждат някакъв мъж седнал и реже дърво. И те му викат, ми защо седнал? Той ка ми опитах легнал, ма не става. Има неща, които можеш да ги правиш седнал, но когато си при Исус, винаги трябва да си на колене. Виждате ли Мария в трите ситуации? В началото тя беше седнала и слушаше Словото. След това отиде при него и падна в нозете му. След това щупи мирото и го помаза. И тя беше помаза нозете му и тя беше отново на колене пред него. Виждаме я. Вижте едната сестра, вижте другата сестра. И двете имаха знания. Нали? Марто, Марто, ти се грижиш и безпокоиш за много неща, но едно е потребно. Тази вечер Бог говори на всеки един от нас. И ни казва, Марто, Марто, ти се грижиш и безпокоиш за много неща, но едно е потребно. Когато си в изпитание, когато желаеш да получиш нещо от своя Бог, когато са постъпили несправедливо с тебе, какъв е начина? Като Мария, на колене. А? Високо. Като си радостен. Като си радостен, разбира се. Оставим го на второ място, защото когато човек е радостен, е лесно. Нали? Всички сме, когато сме радостни, можем да благодарим на Господа, да го славим. И това, което казах на Веси преди да започнем, за това, че е лесно, когато човек е първото беше лесно човек да бъде атеист, когато има добри финанси, когато има политическа власт и когато е млад. Тогава е много лесно да бъде човек атеист. Но когато е на болничното легло, тогава вече почва да преосмисля нещата, защото нито политическата власт, нито парите могат да ти дадат това, което може да ти даде Бог. И лесно е, когато имаме финанси, лесно е, когато всичко около нас е наред, да кажем слава на Бога. Но когато сме в изпитание, когато ни е трудно, тогава започваме майката Марта.
да работим тук, да работим, да направим това, да направим онова. Улисани в шетане, забравяме, че първото единствено нещо какво е? Да застанем пред Бог, пред Него и да му кажем: Господи, също ще му кажем нещо, което Той знае по-добре от нас. Знае нещо, което още преди да се случи, Той го знае това нещо. И да кажем: Господи, имаме проблем. Имам проблем. Господи, имам трудност. Господи, липсват ми финанси, трябват ми финанси. Господи, имам нужда от изцерение. Било то физическо или психическо. Господи, нека да бъдем в нозете на Бог и да имаме общение с Него. Какво ще стане, ако имаме общение с Него? Ще ни подкрепи, ще ни насърчи, ще ни даде пътят, по който да вървим. А ако Бог ни води, какво ще стане? Словото казва: ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Ако Бог ни води, Той е напред и ние след Него ще успяваме винаги. Ако се мъчим, ние да вървим пред Бог, може някой път да успеем. Но като цяло, това е губеща теза. Това е губеща позиция. Нашето място трябва да бъде на колене пред Бог, в молитва, независимо в какво състояние сме, дали сме добре или не, или не сме добре. Ние винаги трябва да търсим Божията воля. Ние винаги трябва да се осланяме на Божията милост. Ние винаги трябва да очакваме и да бъдем в очакване на Неговото Слово, което ще ни насърчи, ще ни подкрепи, ще ни благослови. Нека да не бъдем като Марта, улисани в това трябва да направя, онова трябва да направя, онова трябва да направя и забравяме, че мястото ни е там, до Мария. Нека Бог да ни благослови.